вечер. Вие сте централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. В началото акцентите. Десетки рокери се включиха в протестен митинг пред окръжният съд във Варна. За пореден път майките на деца с увреждания излязоха на протест във Варна с искания за цялостна реформа в сектора. Отбелязаха 140 години от създаването на свързочните войски на българската армия. Десетки рокери се включиха в протестен митинг пред окръжния съд, организиран от Варненското мото общество. Причина за демонстрацията е произнесената присъда във връзка с пътен инцидент от 8 юли миналата година, вследствие на който техен колега почина в болница от нараняванията си. Рокерите поставиха каските си пред съда в знак на протест, с цел да привлекат вниманието на правораздавателната система по мирен път. Рокери от Варненското мото общество се събраха на мирен протест пред окръжния съд в града. Те поставиха каските си пред институцията с цел да привлекат вниманието на правораздавателната система. Дали мотора е бил в нарушение? По какъв начин? Това е системно в съдебната ни система и поради тая причина редовно имаме десетки такива примери от смъртни случаи на пътя, в които мотоциклетисти не са виновни, но въпреки всичко след делото са оправдани всички други участници в пътя. Демонстрацията беше породена от произнесената присъда във връзка с пътен инцидент от 8 юли 2017 година, вследствие на който техен колега почива в болница от нараняванията си. Сблъсъкът между мотора, управляван от младия Денислав Ников, и автомобил с индонезиец, холандски паспорт зад волана, става на кръстовището на булевард Владислав Варненчик и улица Георги Бенковски. Автомобилът прави ляв завой, сина ми се движи направо и двамата минават на зелен светофар. Предимството е на сина ми, автомобила завиваш наляво, трябва да му осигури път. Превозното средство е би могло да напусне кръстовището за 3 секунди, повтарям, с скоростта, която е в техническата експертиза. С скоростта, която тази техническа експертиза изчислява, че се движи сина ми, той е трябвало да бъде на 50 метра от моторното превозно средство, което му отнема предимството. За каква съпричастност и за какви смекчаващи вината обстоятелства става въпрос? Според техническата експертиза, мотоциклетът е превишил допустимата скорост с 32 км в час, поради което според произнесената присъда той също е допринесъл, за да се случи инцидентът. Имат му свидетелство за правоуправление за една година, като се зачита срока до момента на издаването на присъдата, т.е. той вече не е с отнето свидетелство за управление. Става въпрос за някаква глоба, не става въпрос за цифри. Не това е нещото, което ме кара да се чувствам погносен. Мотористите излязоха на демонстрацията с въпросите до кога ще трябва да протестират, за да искат справедливост и до кога те ще са виновни в лицето на правосъдието. За пореден път майките на деца с увреждания излязоха на протест във Варна с искания за цялостна реформа в сектора. Акцията е в подкрепа на демонстрацията в София. Майките от инициативата «Системата ни убива» изразиха своето преклонение и пред убитата преди дни журналистка Виктория Маринова. Майките на деца с увреждания излязоха на пореден протест за защита на исканата от тях цялостна реформа в сектора. Демонстрацията във Варна отново се проведе в градинката до община Варна. Акцията беше в подкрепа на протеста в София. Имаме ясни ангажименти вече за приемане на закона за хората с увреждания, закона за личната помощ. Но това е от вчера, но все пак решихме обявения протести в София и тук в подкрепа на София да се проведе, за да заявим нашата ясна позиция, че ние няма да се откажем и се държим на това да почне реформата в сектора на хората с увреждания. Искам да видим вече реални резултати. До някаква степен има чуваемост на нашите искания. Държа да подчертая, че това са искания за всички хора с различни затруднения и увреждания, но все таки остава ни разбирането на дълбоката философия за промяна. Обобщено, казвайки реформа, не разбираха какво точно искаме. По принцип искаме промяна на философията, отмяна на ТЕЛК, защото ТЕЛК карва хората с увреждания в сектора за помощи. Ни им дава
слага им етикет, не трудоспособен, не валиден, инвалид, и това им пречи за реализация. Ние искаме човека с увреждане да е така подпомогнат и подкрепен от държавата, защото той да се чувства част от обществото, да работи, да се развива, да плаща данъци. Здравейте! Аз съм Ивайло Койчев. Регистър също искаме да има, без регистър и без тия индивидуални оценки. Не знам парите, които ги отпускат, къде ще отидат. Това ми се струва, че ще отидат в някаква бездънна яма. Няма да бъдат разпределени правилно. Майките на деца с увреждания заявиха, че демонстрациите им ще продължат, докато не видят ясни резултати. Поредната им акция беше и в памет на убитата преди дни журналистка Виктория Маринова. Отбелязаха 140 години от създаването на свързочните войски и на органите по информационно осигуряване на българската армия. През годините свързочното дело не спира да се усъвършенства и модернизира. Свързочните войски влизат в състава на всички видове въоръжени сили и родове войски. Господин вице-адмирал, личният състав, организиран свързочните формирования на военноморските сили по случай 140 годишнината на свързочните войски в Българската армия е построен. С военен ритуал пред бившия свързочен полк Регалата, военноморските сили отбелязаха 140 години от създаването на свързочните войски и на органите по информационно осигуряване на българската армия. Първото свързочно подразделение в българската земска войска е създадено на 25 септември 1878 година. През ноември 43-та инженерно свързочните войски се разделят на два отделни рода войски – инженерни и свързочни. И до днес свързочните войски постоянно усъвършенстват организационно-щатната си структура, снабдяват се с модерни средства за управление на войските, овладяват свързочното дело. От 1 септември 1997 в състава на свързочните войски организационно се включват и органите по автоматизация на управлението на войските. От 1998 на 25 септември се отбелязва като празник на свързочните войски и органите за информационно осигуряване в българската армия. Говорейки за комуникационната техника, ежедневно има, разбира се, нови неща, които идват, но когато говорим за свързката във флота, тя отдавна е минала чисто и просто свързочната рамка, която е използвана при създаването преди 140 години на свързочните войски. В момента говорим за компютеризация, говорим за автоматизация, говорим и за обмен на данни, на информация, и най-важното е, че можем да се похвалим и че благодарение именно на нашите морски свързочници ние не сме в догонваща, а в изпреварваща в много отношение ситуация по отношение на комуникационно-информационното осигуряване. Ние развиваме комуникационно-информационните системи в Българската армия по три направления. Това е в рамките на националните програми, споменах за системата Странджа, която осигурява преносната среда на Българската армия в териториален мащаб. Тя е система, която е базирана на териториално разнесена опорна мрежа на базата на влакносто оптико кабелни линии, съчетани с цифрови радиорелейни станции. Също така имаме система за свързка с подвижни обекти, която се казва Тетра, която постепенно накрива територията на България, но с удоволствие мога да кажа, че отговорната зона на военноморските сили е покрита от тази система и тя осигурява адекватно изпълнение на задачите. На церемонията бяха удостоени с грамоти и предметни награди офицери, старшини и матроси от свързочните формирования на военноморските сили. Персонализираната психиатрия се прилага у нас от около година. Тя представлява тест за точното лекарство в точната доза за пациент, който има ментални или емоционални разстройства. Тестът струва 1500 лева и се заплаща от пациента, тъй като здравната каса не го поема. Информацията беше изнесена на пресконференция във Варна по повод изминалия световен ден на психичното здраве. Всеки пети у нас има проблем с психичното здраве, сочи статистиката, изнесена на пресконференция от професор Христо Кожухаров, ръководител на катедрата по психиатрия и медицинска психология в Медицинския университет във Варна. 10% от хората имат тревожни разстройства, 6% депресивни, 3% злоупотребяват с различни вещества. Може да кажем, че по-често боледуват жените, а със сигурност може да отбележим, че това са и тази част от човечеството, които по-често търсят помощ по различни причини. Ако погледнем тежката депресия, нещо, което се лекува основно в болница,
Това е групата с най-висок риск от заболявания, една много активна група между 20 и 34 години. Хората от балканските страни нямат емоционална култура и са възпитани така, че търсят психиатър само в най-крайен случай, категорични са специалисти. Преди това преминаваме през всички възможни екстрасенси, гадачи, гадатели и така нататък. И основната причина за това е предразсъдъците. Да ни не изкарат луди, да ни не сложат печата, да ни не дадат жълтата книжка. Най-големият проблем остава стигмата, т.е. печатът, който слагаме върху хората с психични проблеми. Около 3% от психично болните спрямо 97% от така наречените психични здрави извършват такива престъпления. Едното от погрешните разбирания – всички хора с психични заболявания са опасни. Категорично не е вярно. Второто такова грешно съждение – психичните болести не се подават на лечение. От около година у нас се прилага персонализираната медицина. Тя се назначава на базата на тест, който идентифицира специфични за всеки генетични маркери. Те показват кои медикаменти ще действат. Пробата се взима чрез натривка от вътрешната страна на бузата. У нас вече 300 пациенти са получили персонализирано лечение и съответно подобрение, като пациент номер 300 е от Варна, съобщи професор Кожухаров. Проблемът е обаче, че тестът струва 1500 лева и пациентът трябва сам да си го плати, защото здравната каса не го поема. До 24 октомври ще продължи издаването на удостоверения за профилактика и рехабилитация в териториалните поделения на Националният осигурителен институт. През тази година програмата е финансирана с над 20 милиона и 100 хиляди лева. Териториалните поделения на НОИ ще издават удостоверения за профилактика и рехабилитация до 24 октомври включително. Последната дата, на която лицата могат да постъпват в изпълнителите на дейността по тях, е 25 октомври. До момента са издадени 44 653 удостоверения, като се очаква до приключване на програмата още 2258 лица да ползват парична помощ за профилактика и рехабилитация. През тази година за финансиране на програмата са предвидени 20 103 061 лева. Тя ще бъде прекратена в края на октомври поради изчерпване на предвидените за нея средства в бюджета на Държавното обществено осигуряване за 2018 година. 348 милиона лева са приходите от нощувки през август тази година, отчитат от Националния статистически институт. Регистрирано е увеличение на приходите както от българи, така и от чужденци. Вижте подробностите. Приходите от нощувки през август тази година достигат 348 милиона лева или с 7% и половина повече в сравнение с август миналата година, отчитат от Националния статистически институт. Регистрирано увеличение на приходите както от българи, така и от чужденци. През август в страната са работили над 3200 места за настаняване с над 10 легла – хотели, мотели, къмпинги и хижи. Общият брой на нощувките във всички места за настаняване, регистрирани през август, е над 6 милиона. Най-голямо увеличение на нощувките се наблюдава в местата за настаняване с 4 и 5 звезди, следвани от хотелите с 3 звезди. Българските граждани, нощували в местата за настаняване през август, са над 510 хиляди. Чуждестранните граждани, посетили страната ни през този период, е над 807 хиляди. Към международните новини, президентът на САЩ Доналд Тръмп заяви, че Южна Корея не може да отмени санкции срещу Пхеньян без одобрението на Вашингтон. Тръмп призова съюзниците на САЩ да продължат да поддържат санкциите до пълно ядрено разоръжаване на Северна Корея, което е част от кампанията на администрацията му за оказване на максимален натиск над Пхеньян. Следват още новини от света. Авария стана при изстрелването на ракета «Союз» към Международната космическа станция. Проблемът е възникнал в двигателите на ракетата носител. На борда са били руски-американски астронавт Алексей Овчинин и Ник Хейк. Спускаемият апарат с двамата астронавти на борда се приземил успешно на 20 км източно от Жезкаган, Казахстан, и те са в безопасност. С Овчинин и Хейк е установен контакт, те са прегледани от лекари. Състоянието им след аварийното кацане не изисква специална хоспитализация и отделно медицинско наблюдение. Уже десантировались с
самолета Ан-26. Ураганът Майкъл, който беше обявен за най-силната буря, преминавала през Флорида за последния четвърт век, отслабна до първа категория. Той взе най-малко една жертва и остави без електричество над 400 000 домакинства във Флорида, Джорджия и Алабама. Загиналият е бил ударен от падащо дърво. Мощната буря предизвика тежки наводнения и нанесе щети на инфраструктурата, събаряйки дървета и стълбове, отнасяйки покриви и преобръщайки автомобили. Военен тренировачен самолет се разби в Словакия. Няма данни за пострадали, нито за нанесени материални щети. Двамата пилоти успели да катапултират преди машината да се разбие. Инцидентът е станал в централната част на страната, край военно-въздушната база Силач. Пилотите на тренировачния самолет са изгубили контрол над машината малко след излитането му, но преди да катапултират са успели да го насочат към обезлюден район. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@cherno-more.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море. Спортът започва точно в 19 часа. Спокойна вечер!